Просто трябваше да ви покажа това. Бюрото ми. Подредено. Като никога. Здравейте хора и съжалявам, че не съм правил клип толкова много време, но просто бяха празници и бях малко повече заета, така че ще ме извините и обещавам ви от сега нататък ще правя по-често клипове. Днешният клип ще е с въпроси и предизвикателства. Гледам тук, защото лаптопът ми е тук и тук са предизвикателствата и въпроси. Ели Антонова ме пита на колко години промени цвета на косата си. Не съм сигурна, но беше мисля на 12 или 13. Мери, то ме пита, какво не знаят другите, което ти знаеш. Искам да ви кажа нещо, за да разберете и вие. Извънземните съществуват. И бам се. Илияна Чуфекчиева ми каза, изяше на лъжи за сол. Така, солта е при мен. И тъй като ти не каза каква лъжица, аз си взех хази. Шегувам се, не съм толкова луда и не искам да умра от солоприяждане. Така че ще взема една лъжичка с тази лъжичка. Така. А преди малко си мислих, няма да е толкова зле. Мразя, бе. Това е отвратително. Не го правете. Откъде си, на колко си и най-голяма твоя мечта? На 26 април тази година ще правя 18 години. За което много се радвам, защото ще мога да правя някои неща, които преди съм не можел, като например да си татуирам нещо. Мамо, шегувам се! Мама ми гледа клипчета. Шегувам се! От кратки сарисъм. Разбира се, че някаква машина ще ми пречи да снимам. То това е обикновеното. Минавай! Най-голямата моя мечта. Истинската ми мечта е да бъда актриса. Защото наистина много харесвам актьорското майсторство и бих искала да уча в НАКФИЗ или някое друго учебно заведение за актьори и не само. Така, покажи твоя снимка, която най-много мразиш. В интерес на истината има една снимка, която ненавиждам. Искам да ви помоля да не се смеете много. И да ме разберете, бях малка, бях 5-ти клас, не знаех какво правя с косата си, нито с нищо. Дори не мога да ви покажа. Добре. Ели Антонова каза да отиде на публично място, магазин и да говори на измислен език. Така, тъй като не мога да излеза навън, ще се обадя на една приятелка и ще говоря на измислен език. Да, телефона ми. Приместих се на Global, сега моят телефон не може да работи с глобалски карти и трябва да ползвам този. Да. Това ми беше предизвикателство. От новия клип. И ти си от него. Така е, като имате истински приятели, те ви разбират каквито и глупости дрънкате. Георги Николов ме пита кой е естественият цвят на косата ти. Естественият цвят на косата ми е някъде тъмно русо и светло кафяло. Така че, да, блондинка. И между другото, много харесвам вицовете за блондинките, въпреки че аз горе-долу съм блондинка. Ф. Шакир ми каза, изпей една песен на Джастин Бибър. Окей, защо ме мразите? Да мина в роля. Never was your boyfriend, never let you go. I can take a place you never been before.
Марио Вотев каза да си оближеш лакътя. Окей, ще се опитам. Така. Не мисля, че трябва да е толкова трудно. Хопсам. Виждате ли, почти успявам. Добре се. Не мога. И за последното предизвикателство ще ви заведа в кухнята, където ще трябва да изпия 12 чаши вода. На здраве! Още съм на първата и вече ми се повръща. Следващата. Трета. Четвърта. Добре, признавам, не мога да изпия 12 чаши вода, дори една не мога, защото когато не ми се пие вода, просто не мога да пия вода. И по принцип не пия вода, така че съжалявам. Това беше всичко от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Клипа ви е харесал, кликнете thumbs up, абонирайте се за канала ми и ще се видим в следващия ми клип. Бай!